Периодът на съкращение в повечето фирми вече отмина. Бизнесът се разраства, а с това се увеличават и нуждите му от работна сила. Глад за кадри изпитват IT-секторът, преработвателната промишленост, строителството, високотехнологичното производство. Тези производители на автомобили, на компоненти, на части, на елементи за автомобили, тук имаме много голями резерви. Търсят се, има готовност за създаване на още около 30 000 работни места. Но нямаме хора. Натъква се на проблема и това липсата на квалифицирани кадри може да се окаже пречка. До края на годината се очаква да бъдат нети близо 70 000 души на работа. Това ще дойде сега добре. Във Враца изпитват сериозен недостиг на строителни работници. Нашите работници, които са с тази квалификация, са над 50 години средна възраст. Инженери пък направо е лукс, ако някоя фирма успее да привлече. Липсата на кадри може да се преодолее най-бързо с допълнителна квалификация на служителите, съветват експертите. Така ще бъде повишена и мотивацията им за работа. Фирма, която отдели между 3 и 5% от фонда работна заплата, статистиката показва, че тя увеличава своята производителност и своята ефективност с 20%. И до година тенденцията за засилващ се глад за кадри ще продължи.